За приятелки си говорят. Мутка, защо си тъжна? Ами, харесах си я в офиса. Един пич, ама той изобщо не ми обръща внимание. Какво да правя? Вземи му пари назаем, после постоянно ще мисли за тебе. Две ченгета, две ченгета, кацнали се на прозор и със своите чифтета ведро сочат моя зор. Отивам да се предам на полицията и след малко идвам. Окей. Гладен съм. Ядат ми се пържени тиквички с кисело мляко. Между другото, днес научих какво е ново измерение. Това е да напишеш на стената думата тебешир с... О, ще се държа прилично. Добър вечер, уважаеми зрители. Здравейте, дами и господа, другарки и другари, турци и роми, и вие хора от най-разнообразни етноси. Вие сте с комедийното шоу на Национална телевизия България 24, Политкабаре, а аз съм един много гладен човек. Уважаеми зрители, съжалявам, че не си казах името. Вие го знаете. След кратък поглед към българската политика, днес установих, че политическите персони са започнали много уверено да се ги мерят. И тези, които имат, и тези, които поради природни дадености нямат. Като мен. Конкуренцията е голяма, безмилостна и сурова, като бой на хамстери за шепа фъстъци в аквариума. Ето на какво заглавие попаднах в сайта на новини БГ. Премиерът отсече: ако жена ми постави ултиматум, тя просто престава да е част от живота ми. И допълвам информацията, защото това е сурово твърдение. Това е края на една любов. Така Бойко Борисов коментира предизвикателството на Корнелия Нинова до 48 часа да обяви, че застават един срещу друг на изборите за президент. Я ти да видиш. Червени мадами скачат на нашето момче. Нашето момче. А той иска да ги маха от живота си. Но какво ще бъде животът ви? Мили господин премиер, без Корнелия Нинова, а? Една емоционална и политическа пустош. Трябва да я допуснете там. Тя не е лошо момиче. Сега, пада малко партизанка. Момиче е възпитана от добро семейство, родена е в китното българско село Крушовица. А ако си от Крушовица, значи имаш и ракиен казан. Ето такъв, голем. Така че госпожата е стабилна. Няма повод да бегаш от нея. Ще пере, ще чисти. Ще съди арпаджик, ще пее съветски маршове рано сутрин за събуждане преди мекиците. За Бога, не премахвувайте нито Корнелия Нинова, нито връзката си с комунистите от живота си. Не дейте да скверните паметта на Тодор Живков. Знаете защо ви го казвам? Дето се вика, първата червена дама ви кани на танц. Опа! Не можете да отказвате, не учтиво. Според мен трябва да изиграете фатален политически ход. Тя кандидат за президент, а вие вице-президент. Как ви се струва? Нещо? А? Не. Някой може ли изобщо да бие такава двойка? Аз тайно мечтая за бъдещото обединение на БСП и ГЕРБ, като новата партия ще се казва БСПРП. И ще спечели завинаги всички избори. А всички ние кротко ще тръгнем е така, цъка-цъка, към четирите граници на България, на вечна животоспасяваща екскурзия в чужбина. И накрая, но не съвсем накрая, скромно предупреждение към Корнелия Нинова. Госпожа и другарки, няма да плащате нашето момче, ей! Той е невинен и деликатен човек.
Нищо, че сам каза, че цял живот е бил биткаджия. Само аз знам, че като се прибере вкъщи, веднага сяда да реди и кебана. И освен това гледа теменуги на балкона и им говори нежно. Както и да е. Благодаря ви. Уважаеми зрители, сега ви предлагам да отскочим назад в близкото минало на Полит Кабаре и да видим едно сексимация, което представлява необичайна визуална интерпретация. На случилото се тогава е в ефир. Приятно гледане! Как се разбрали, че имам нужда от това? Нима моят любовен размер, в смисъл както от тука до тука по-малко, не е една добре пазена тайна? Мимент. И стигнах до печалното заключение, че всички по света знаят за моите миниатюрни дадености. Не излизах с дни от къщи. А когато го правех, избягвах погледите на минувачите. Защото ми се струваше, че навсякъде съзирам откровен укор за тая свирепа щета, която ми е нанесла природата. А сега нека да видим една анкета, в която ви попитахме какво предпочитате. Пари, власт или знание? Какво отговорихте вие? Нищо не предпочитам. Какво предпочитате? Пари, власт или знание? Всичко на едно. Вкупом. Достижимо ли? Мисля, че да. За какво ви са тези пари? Ами те отиват. Като вземете, моята пенсия е 250. Като плата това и няма пари. Е, как да ги събера? Знание. Защо знание? Еми, защото винаги знанието е актуално. Това е най-предпочитаното от вас от трите. Ами така мисля, парите са финикийците да ги измислили, а знанието е при тях. От всичко, ако може, по-малко, най-добре. Постижимо ли е? Еми, предполагам, след знанието е постижимо. Знание. Знание. Защо знание? Знание, защото са умни. Без знание няма имиграция, оставаш тук. Знание, може би. Защото със знанието може да се придобие пари и власт, по принцип. Ти какво предпочиташ? Сигурно пари. Знание, определено. Защо знание? Еми то е безценно. Няма нужда от пари, ако имам знание. А от власт имате ли? Не, определено. Не се смятам за такъв човек. Пари, власт или знание? Честно ли? Да. Пари. Защо? Макар, че по-добре е власт, защото властта дава пари и всичко. Ужас. Ужас. Знание, естествено. Знание. Здравейте. Какво бихте предпочели? Пари, власт или знание? Знание, разбира се. Защо знание? Защото аз съм инженер. Знания нямам, пара не се задава, обаче власт, люли, искам власт, за да мога да... Ще видите. Уважаеми зрители, понякога си мисля, че прекалено съм се изнежил и до крайност съм свикнал с цивилизацията, като такава. Не мисля, че това е напълно безопасно. Понякога сънувам световни катаклизми, след които оцеляваме само аз и миските от националните конкурси за красота по света. Да. И тогава се виждам в чудо, защото имам поне 50 нежни гърла за изхранване, а трябва и безразборен секс да се прави, за да се възобнови човечеството. Изправен съм пред тежки задачи и търся своите първобитни корени. Например, способността да запаля огън, да ловя риба, да заколя счетоводител или няколко дребни инкасатора за вечеря. Не, обичам тези професии, нищо против нямам тях. На всичкото отгоре дълго и безуспешно трябва да ровя в развалините на стария свят, който е в руини, за да намеря оцелява читава козметика за миските, които ме следват като покорно стадо, обаче все пак имат своите нужди и изисквания. Такива са моите кошмари във връзка с модерния свят. Ще оцелее ли светът с един единствен мъж, като мен, и 50 супермодела? Не знам, защо се смеят така олигофренично, това никога няма да се случи. Иска ми се да вярвам, че да, да! Но ако трябва да погледна реалистично как бих се справил в джунглата, е въпрос с много неизвестни. Вярно е, че съм хищник по природа, но все пак дребен хищник с малко, както и да е. Не ми се прави групов секс с горили. Не искам, защото знам каква роля ще изпълнявам там. Не искам да ме глътне боа или крокодил да ме отхапе наполовина през кръста и после да се чуя какво да правя с тези хей ръчички, хей ги кунки две, като го няма вече мушко. Няма го поглеждам. Не желая да го гледам. Така ме предаде оня ден, че просто както и да е. В джунглата е страшно.
А аз не съм най-яркия пример за сървайвър. На български? Оцеленец. От растенията разпознавам само наркотичните, така че сигурно ще се изкарам весело за известно време. Но след това, дълбоко в джунглата, се случват странни неща, далеч от погледа на цивилизования човек. Два тигъра. Не, това беше прасе. Си вървяли и изведнъж единият облизал задника на другия. Какво правиш, бе? Възкликнал другия тигър, а близачът отвърнал. Извинявай, не знам какво ми стана. Продължили още известно време, единият тигър пак облизал задника на другия. Ей, брато, какви са тия работи сега? Ох, просто не знам откъде ми дойде. Прощавай, не знам. Когато за трети път се случило същото, единият тигър тегли от тежък влажен език по дупито на другия. Отвратителна представа. Онзи не издържал, му праснал една лапа в муцуната с думите «Извратеняк!» «Не съм извратеняк», проплакал ближещия тигър. Преди 2 часа изядох един адвокат и искам да си оправя вкуса в устата. Скъпи приятели, ще се призная без срам, на какъвто понякога съм способен, че често се мотая по женски сайтове с окаяната надежда да разбера нещо повече за нежния пол и въпреки, че досега търпя на успех в това свое стремление, все пак често попадам на интересни снимки. Интересните видеа ги разглеждам в други сайтове, където има така известни възрастови ограничения. Но тези видеосайтове са крайно препоръчителни за всеки юноша, навършил 18 и вече заед с вечната тема за птичките и пчеличките. Защо се използват тези бедни животинки като метафора за дране? Нямам никаква представа. Ще ви открия още един срамен детайл от моята кариера на непреходен оменист. Плащал съм, верно е, давал съм пара за разширен достъп до порно сайт и трябва да ви кажа, че достъпът беше наистина много разширен. Ууу, какви хубави времена. Цял един месец лупах бабалюгата на премиум ниво потребител. Дамската секция на сайта Blitz новини обаче няма нищо общо с тези перверзни явления в интернет, които дълбоко осъждам и съжалявам, че нямам пара си ги позволя отново. От сайта, който ви споменах, Blitz новини, днес получих известно просветление по въпросите на интимните изкуства, защото прочетох следното заглавие. Аз съм грамотен, мога да чета. Селфито като прелюдия за секс и конкретизирам информацията. Много влюбени двойки запечатват с фото почти всеки миг от съвместния си живот. Не, не е сопол. Модерните телефони са най-желаната играчка за възрастни и вече буквално зомбират съзнанието с постоянното вторачване в екрана им. След сърфирането и игрите в интернет, все по-модерно става да се снимаш с гаджето си в леглото или в банята. Това е напълно вярно. Да имаш Фейсбук не е достатъчно. Трябва да си готина кифла и да имаш цял албум със селфита. Няма мило. От ако някоя мадама не е публикувала своя снимка по бельо на страницата си, това може да означава няколко неща. Първо, прекалено е дебела и смартфона така не може да обхване с 10 мегапикселовия си обектив. Или второ, снимките са ограничени само за определени хора. Аз, честно, много искам да съм определени хора. Наистина, искам това да ме определя. На практика, няма невъзможно място за направа на селфи. Най-често избираните от младите дами места са туалетните на мола, събелкалната в магазина за бельо и деликатната луксозна атмосфера във вътрешността на скъп автомобил, като отстрани леко се забелязва татуирания бицепс на спонсора. Всъщност галерията със селфита не е прелюдия към секс, а рекламно табло, което казва всичко това може да бъде твое, ако не си беден цървул. А понеже аз съм беден и завистлив цървул, се забавлявам в свободното си време да свалям чужди селфита и по дигитален път имам някаква хрема, да им добавям щедро окосмяване в обичайните области на иначе изкусителното женско тяло. Представя си я такъв космарляк под мишки, както и да е. Сега искам да ви покажа едно забавно видео, което акцентира върху един метод, който ще ви накара да се поуплашите от мобилния си телефон. Това е видео за едно весело, страшно бу. Моля видео.
се сещам и за едно друго такова звърче, дето изкача по подобен начин и предизвиква същия ефект. Но не мога непрекъснато да ви занимавам с анатомията си. Нека сега уличният философ Митко да ни сподели един важен критерий за избор на жена. Ето го. Опа! Трябва да си избира жена не по задник и по цици, а по характер. Защото с задника и циците ще се занимаваш най-много час, а с мозъка ще контактуваш цял живот. Айде! Уважаеми зрители, аз нямам приятели. Нямам. Но не се оплаквам от това, защото се познавам отлично. На мен не може да се разчита, понеже съм многократен носител на купата Развей прах, а тази година се преборих и за отличието Мистър Хаймана 2016. Благодаря ви. Не, че обичам да прецаквам хората, но просто така се получава. Затова всичките ми познати странят от мен така, както веднъж оздравял от малария човек бяга от комарите. В основни линии отношенията ми с останалите представители на Homo sapiens се базират върху огромни заеми, които никога не връщам. Следващия рекорд, към който се стремя с олигофренична еуфория, е да профукам бащино огнище, за да си осигуря няколко години безпримерен, нездравословен живот. Всички тези гнусни особености на моята упадъчна личност понякога ме карат да се чувствам самотен, но не и виновен. Каквото и да правя, не мога да стана част от нито едно затворено общество. Не се вписвам в колектива, какъвто и да е неговия организиращ белек. На времето, например, често ходех в градската градина, за да се присламчвам към играещите там шахматисти. С течение на времето обаче установих, че като кибик не мога да се впиша ни най-малко в тяхното благородно просташко житие. Защото шахматистите, фъфли идиота, не обичат да им дават съвети и ме гонеха. Не само защото съветите ми бяха досадни и тъпи, а защото ми миришиха чорапите. Между другото, на черно-бялата дъска се случват много извращения, за които обикновените хора дори не подозират. Това е нещо като секс между мъже, в който двамата играчи едновременно се мразят и обичат. Ужасно нещо. Подобен беше и на успеха ми да стана филателист. Така и не можах да вникна в красотата на пощенските марки, които никой не лепи върху плик, а просто събира в някакви едри тетрадки, наречени класьори. Непринуденият разговор между филателисти е толкова увлекателен, че на човек му иде сам да си прегризе гърлото и крака и да се самопребие със собствения си крак. Един ден обаче видях за колко милиона долара продадоха на търг една мижава пощенска марка, дет нямаше и три цвята в нея, и разбрах, че мафията на филателистите не допуска нови членове като мен. Тя е потомствена. Човек се ражда филателист. Син на филателисти. И за най-голям ужас, вероятно, бъдеш баща на такива. За провала ми да стана гей, вече съм говорил нееднократно, с тъга. Просто не мога да се обличам с вкус, а цикламеният цвят ме плаши на едно архетипно подсъзнателно ниво. Може би, като малък, са ме удирали с нещо цикламено. Навярно детска мандолина. Сега искам да ви разкажа една история за неуспеха да се интегрираш в затворените общества. Един добре облечен мъж отишъл на нудистки плаж с бинокъл и седнал на пясъка с видимото намерение да събира материал за самотната вечер. Както да. Нудистите възнегодували и извикали полицай, който строго обърнал внимание на мъжа. Какво правите тук? Това е нудистки плаж. Ми аз съм нудист, отбелязал невъзмутимо онзи. Но вие сте облечен. Какъв нудист сте вие? Ядосало се ченгето, а мъжът отвърнал. Аз съм извратен нудист. И накрая на тази лична жалба за съпричастност и отърваване от самотата, искам да ви покажа още едно общество, на което никога няма да принадлежа. Това на паркетните бухали, които имат крайно любопитни способности. Моля видео. Сега лицето Митко ще ни информира за нещо, което мрази по определени причини. Да разберем какво е то. Опа! Най-мразим да му удря токо. Оти да можем да му го върнем. Айде! Скъпи приятели, мъжкото, лили, трябва да е подготвен за всичко в този живот. Не, че има кой да го подготви, но трябва да е готов за всички зловещи превратности на сляпата съдба, която тя е предвидила за него.
Винаги съм си представил съдбата като попрезряла администраторка, така леко матрона, която само се чуди какво мрачно съобщение за глоба да ти изпрати и никой не знае къде точно работи, за да отиде и да се оплаче или евентуално да я тресне с бюрото по коварната тиква. Но не може да й се отрече известна доза изобретателност. Понякога, лека по лека, нещата тръгват на добре. Търкаляш ти по едно умерено на нагорнище някакъв полупразен варел с надежди и точно преди върха ти се схваща крак. Понякога два. Съдбата се е намесила, нали? По същия начин, като вземеш заплата, след два дни я няма. Вярно е, че си харчил неразумно. Вярно е. Но в тези 48 часа ти си профукал нещо. Вярно е, че си общувал с жрици на платената любов. Но този свещен и разумен разход не може да се сравни с отвратителните бели пликове, в които нежно пристигат различни битови сметки. И ти се чувстваш като пеликан. На където и да се обърнеш, пред теб има огромна неплатена сметка. Съдбата просто държи на това да бъдеш непрекъснато рекетиран за неща, които по принцип са безплатни в природата, а сред природата не те пускат. Понеже отпуската е само един слух, един мираж. И всъщност никой не излиза в отпуск. Само изчезва от работа, за да бачка на друго място. Въпреки всичко, мъжът трябва да се старае да запази хладнокръвие. Я, хладна кръв, нали? Пред изпитанията, които му се подхвърлят като работещи се шуари във ваната. Например, жена ти намира в джоба на сакото ти презерватив, кондомче. Има и друга дума, но тя няма да я използвам. И присъдата е мигновенна. Ти си мръсник, защото имаш презерватив в джоба на сакото си, нали? Своя защита би могъл да каже с чудовищно самообладание. Това в джоба ми не е презерватив, мило, а свръхполезна вещ и сървайвър кит. Като си на поход, в него слагаш запалка и кибрит и те остават сухи. Ползва се за турникет. Като се пореже някой, пълниш го с вода, така можеш да загасиш огън. А! Или пък да, да занесеш рибки от магазина до вкъщи. За това съм го купил. Разбира се, не бива да се смеете така идиотски през цялото време, защото ще развалите ефекта от доброто обяснение. Тук, разбира се, жена ти отбелязва, че в кутийката с презервативи липсва само един и не след дълго ще бъдеш поставен в съдбовна ситуация. За една такава искам да ви разкажа сега. Една женствена, женена и твърде засукана госпожица се забавлявала с любовника си. Когато изведнъж чула стъпките на мъжа си пред входната врата и извикала на нелегалното си гадже: бързо, скачай през прозореца! Макар така, възликна любовник. Ние сме на петия етаж, ти какво нещо с мен е какво. Не ме интересува, троснала се мадамата и го избутала през джама навън. След това се навела към улицата и извикала: хайде, хайде! Какво се гърчиш? Пълзи по-бързо и по-надалеч! А сега искам да ви покажа едно сексапилно светлинно шоу, което напълно замества осъдения от съпругата ви стриптиз. Моля видео. А сега, уважаеми зрители, искам да ви покажа едно видео от YouTube, в което ще видите как една смела мишка, майка мишка, спасява детето си от змия. Вижте видеото.
когато се бориш за детето си, няма нищо страшно. И тя го спасява. Уважаеми зрители, в научно-фантастични филми, като например Star Trek, героите с лекота се преместват от космическия кораб на друг или на повърхността на планетата, използвайки чудото на телепортацията. Внезапната поява или изчезване на твърди обекти в пространството дълго време изкушава умовете на учените, които се опитват на теоретично, а след това и на практическо ниво да преодолеят парадоксалните квантови ефекти на това предполагаемо явление. В фолклора на много култури незабавното пренасяне от едно място на друго е магическо свойство, което обладават едни или други приказни герои. Своето търсене на отговори за природата на паранормалното, тази вечер Политка Баре задава въпроса: възможна ли е телепортацията? И дали тя е само търсения ефект на нова свърхмодерна технология, към която се стреми човешкия прогрес, или е присъща необикновена способност, която някои хора тайно обладават и използват? Дори в Стария Завет за Енох се казва, че известно време ходил сред хората и изведнъж изчезнал. Дали това е жокер за някой, еволюирали личности със свръхестествени умения, които са използвали телепортацията още в древността? Не знам. Тази вечер Политка Баре ще ви покаже едно видео, в което ще видите пример за телепортация. Дори и при основателно съмнение за неговата автентичност, този видеоматериал дава нагледна идея за разглежданата тема. Моля, видео. В този момент разновения репортер Кънчо ще ни разкаже за неудачите на двама кръци. Нека да го чуем. Двама кръци вече са разбили 5 сейфа и 5-те са празни. По едно време един се пляса по челото и казва: "Ей, човече, това не е банка, това е фабрика за сейфове." Дойде и момента за прегледа на кратките вести от деня. Започваме с едно научно потвърждение. Учените са категорични. Щом те е лайкнала повече от веднъж, значи иска секс. Един подслушан телефонен разговор. Ало, Миме, кога за последно се чукахме с теб, а? А кой се обажда? Човешко признание. Днес като решавах кръстословица, една от загадките беше елемент на растителна клетка. И уверено написах вакуола. Просълзих се. Цели 30 години чаках да използвам тази информация от училище. Мислите на един истински мъж. Да, в петък докъсно поседяхме, добре хапнахме, баяра кийца изпихме, обаче никакъв махмурлук няма. И даже 2 почивни дни останаха. Мислеше си Георги, без да подозира, че вече е вторник. Възмутено наблюдение. Цезарово сечение. 25 минути. Операция на апендикс. 45 минути. Сърдечна байпас операция. 4 часа. Жена ми отиде на фризьор. 6 часа. Диалог в болницата. Докторе, докторе, как мина раждането на жена ми? Какво раждане бе? Аз си мислех, че е аборт. И накрая няколко разсеяни мисли. Какъв е смисъл от съществуването на човека? Има ли Бог? Кой и защо остави учебник по философия в туалетната? А сега ще научим от репортера Кънчо за един разговор между 2 поколения. За какво става дума?
баба към внучка си. Какво прави твоето момче? Твоя грейпфрут. Ох бе, бабо, не е грейпфрут, бойфренд. Финалната ми история тази вечер е свързана с неочакваните събития в семейния живот. Семейният живот като такъв се характеризира с това, че всичко върви нормално отвратително до момента, в който изведнъж не стане непоносимо. И тогава задържа тези постоянни нива на непоносимост, докато не отбележи нов пик. В обща линия семейния живот е като дългосрочен банков кредит. От година на година дължиш все повече на печата прекрасна твоя, а даваш все по-малко, докато накрая не се намеси някой любезен спонсор. Всеки мъдър мъж очаква с нетърпение мига, в който жена му ще си намери любовник и ще го отърве от тегобата на съпружеските отношения. Понякога обаче това става внезапно и непредизвикано. В дома на един едър и космат представител на мъжественото съсловие на кранистите, твърде късно вечерта се прибрала неговата съпруга Цицилия. Тя била в крайно окаяно състояние. Дрехите й били разкъсани, косата разчорлена, е така на пенджуек, а поради спецификата на прекалено късата й пола, ясно си личало, че бикините й са заминали в неизвестна дестинация. Нейният мъж на име Мутио, прекрасно и нежно мъжко име, Мутио, веднага е попитал със строг глас: къде ходиш тима, а? Защо се прибираш толкова късно? А Цицилия гузно обяснила: значи, вървяхме си по моста с Цуца и Мариана и изведнъж пред нас, да видиш ти, изкочи някакъв маскиран мъж, едър като гардероб, силен, страшен и ужас. Изнасили мене и Цуца. А Мариана? Нервно попитал Мутио. Съпругата му отвърнала: Мариана не, тя не искаше. Това беше всичко в Политкавере за тази вечер. Останете с програмата на Национална телевизия България 24 и предаването Точка на кипене. От мен Светлио Митев, лека вечер и много усмивки. Комшии коментират помежду си. И на колко години е тъща ти? Не знам, мисля, че около 130. Стига, бе. Човек не може да живее толкова дълго. То кой говори за човек? Ha ha!